Нали тая сега? Та си майката, да. Гледай, нали Писанчето. Пс, пс, пс. те са чести ли си? Да. Малите големи пътли. Пораснаха. Мали били Пс. Ето го и ти, виж. моите приятели. Машкарчето. Той ще ги надградаш. Не. Всичките 6 са така. Той не ги би, той знае, че са малки, ама. Трябваше да им вземеш някой друго кремвирче. Виж какво става, погледни назад. Внимавай да не бие този черния. Хубаво, айде.